Мнозинство. Мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. С Анна Мария Конова. Здравейте, започва пресечна точка. Седмицата завършва под знака на заявки за евентуален край на войните в Украина и Близкия изток. Те идват под дебели условия обаче от президентите на Украина Володимир Зеленски и от израелския премиер Бенямин Нетаняху. Така, докато се услушва за мир, Европейският съюз се зае с спешни мерки за мигрантите и очакваните мигрантски вълни. Къде сме ние между геополитическите планове и предизборните програми за 27 октомври, ще коментираме с гостите в студиото. Финала с вице-президента на КНСБ Тодор Капитанов ще търсим пресечна точка на пазара на труда между недостига на кадри в търговията и съкращенията на работници в производството. Нели Насева, Георги Иванов и Емил Марков са в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Напоследък, като че ли привикнахме да си живеем от избори в избори, затова ни се налага и все по-често да ги коментираме. А това, което като че ли ни напомня, че те приближават, са така кратките видеопослания, които вероятно сте забелязали вече в социалните мрежи, билбордовете по улиците, рекламите по телевизиите и въобще навсякъде. Към това, разбира се, може да добавим шумните новини за акции срещу купения вод, от арести на политици, да не забравяме. Така общо взето се развива кампанията през последните дни и въобще до момента. Това, което е любопитно обаче като че ли е, че какво се случва с програмите на партиите. Една част от тях пренаписаха своите партии, други решиха да оставят това, което вече са предложили, предвид факта, че само преди 3-4 месеца бяхме на избори, а пък някои не си направиха труда да въобще да напишат кампании. И сега ми е интересно да разбера как вие възприемате този ход на партиите. Не ли според теб до какво се свежда това? До липса на идеи, до липса на креативност, до липса на смелост за някакви нови предложения? Или пък до някаква степен и ти ги оправдаваш като избирател, че какво ново да предложат, като все още не са изпълнили старото дори? Ами права си, липса на смелост е до някъде според мен, защото се усеща едно притеснение, че е много вероятно скоро пак да има избори. В същото време те добре осъзнават, че губят избирателите си след всяко завъртане на изборите. Така че хем и да искат да покажат нещо ново, много-много не могат да си го позволят. Не чуваме решения, чуваме споменаване на проблеми от време на време, обаче решения не се дискутират, не се предлагат, а често пъти решенията минават през това да бъдеш смел, да бъдеш различен. Няма такава, не се виждат това новаторство не от тях. Така че скучни избори. Скучни избори. Ще потвърдите ли, не ли, или по-скоро скучна кампания? Ще видим изборите в деня как ще протъка, защото често тогава сме свикнали да така някоя бомба да изгърми, Емил. Ами аз съм съгласен с това, което тя казва. Има и такова нещо, нали, трябва да бъдат смели, трябва да има креативност, да по някакъв начин да заяви нещо много по-категорично и различно от това до сега. Да изпъкне на фона, както се казва, защото през последните години има, нали, едно много голямо информационно замърсяване и от гледна точка на обикновения гражданин, той вече му е дошло до тук да слуша подобни тези, едни и същи неща и всъщност, нали, разделителната линия е генерално сме към западния свят ли сме, най-общо казано, или сме към източния свят, на къде да се движим. Всички се заявяват, че са, нали, ние сме в Европейския съюз и НАТО и така, и така, и така. Други, нали, не директно или директно са в другата посока. И всъщност ти в това море от подобни такива объркани послания, говоря пак от гледна точка на обикновения, не много подготвен, да кажем, задълбочен. Ти трябва да, избирател, ти трябва да имаш някаква малко по-категорична и различна теза и интерес, и да бъде интересна, нали, да бъде така привлекателна и вярна, така да кажа. Само че явно им липсва креативност и просто то не е точно страх, то е изчерпване.
Те просто са изчерпани, нямат какво повече да измислят и да покажат и да направят. Ами ето днес, само да добавя, че има знакова годишна, 35 години от падането на Берлинската стена. Да. Аз като дете, което беше около 10 години тогава, и спомням времената, в които спах с баща ми пред австрийското посолство, за да получим виза, и трябваше да получим и покана от роднина, за да пътуваме до там, което се осъществяваше с автобус, защото беше прекалено скъпо да пътуваш самолет. И имам чувството, че българина, една част поне от хората, са забравили тези времена. Им се струва нещо като невъзможно това да се върне. И не мога да повярвам, че 35 години по-късно ние продължаваме да се лашкаме от коя страна геополитически сме. Дали имаме критика към Европа и към нашите партньори, към нашето присъствие и, така да кажем, принос, това е отделен въпрос. Но не мога да повярвам, че от 28 партии, днес си направих справка, които са регистрирани за изборите, има, мисля, че точно 4, които ярко и са заявили своето така геополитическа ориентация на категорично прозападно, категорично проевропейско, и да защитават нашите позиции в Европа. Естествено, България трябва да е много по-силна от Европа. Останалите партии са една огромна група, която са се качили на един псевдонационалистически и популистски такъв клон, на който се опитват да използват някаква риторика, която по-скоро убеждава своите избиратели. Между другото, те не са много, което е парадокса. Те се борят за сравнително малка група от хора, които са недоволни, които искат да наказват и не знаят защо техният живот точно не е добър и са неудовлетворени. И всички се борят за тези гласове. Но знаете ли защо са закачили за този клон толкова много партии? Защото е по-лесно. Защото вместо да генерираш защо ние трябва да сме достойни там, където сме, и как да бъдем достойни и да се справим, и да обърнем вниманието към себе си и собствената си вина за това, че, например, мъж пада и се убива с велосипеда си в разкопана шахта в Пловдивска ремонтирана улица, това не ти е виновен Европейския съюз. И ето тук ние трябва да си зададем въпроса, как е възможно наистина да има толкова много партии, които не могат да формулират друго послание, освен анти. Анти Европа и анти това, което сме в момента. Защо се омаловажават програмите и политическите идеи за развитие, които трябва да иначе да излизат от тях, според вас? Ами от една страна са изчерпани определено, но от друга страна, според мен, са уморени и действително тези непрекъснати избори много им пречат. Мислята ми, дали ние като избиратели си отделяме достатъчно време, за да отворим тези програми, и като виждат, че няма обратна връзка, пък да си казват за какво да си правим този труд. Да, но тук ми се струва пак важно да кажем, че въпреки тази тъжна картина на политическия ни спектър, трябва да се гласува. Нали, това го повтаряме предните дни и всички ние, защото най-малкото отиваш и гласуваш с отвращение за, нали, не го като старата приказка на Стамбулийски с договора, но става дума, че ти, ако искаш изобщо нещо да се промени, не можеш да продължаваш да правиш същото, пък да очакваш нов резултат. Нали? Поне това, което зависи от хората. Избираш по сравнителния метод някой с хиляди компромиси и гласуваш за него. Но това може да размести евентуално малко по-сериозно пластовете, ако по-голямо количество хора, да кажем, отидат да гласуват. Аз не знам защо партиите, по-големите партии, които имат ядра, които имат потенциала да имат така стратегия и силна кампания, да си намерят добри пиари, да намерят добри хора, които могат да им формулират послания, нещо по-оригинално. От времето на Лъвчето и СДС и Времето е наше, нищо по-интересно и по-оригинално не се е появило. Между другото, тогава СДС-то, така зародилата се нова политическа класа, колко е нова и не е, нали, и друг въпрос, но тогава се допитва доколко си спомням, френски експерти идват тук, за да им създадат лице. В момента не им пука изобщо. Аз, ако проведем социологическо проучване между нас, съм сигурен, че ще бъде към нула това колко програми сме прочели на тия избори. И защо? Не защото не се интересуваме, защото няма значение. И май политиците, тези, които в момента искат, нали, така властта, и за тях като че ли е ясно, че това няма никакво значение. Програмата какво предлагат, няма значение. Не, да, по-скоро... и хората гласуват за лицето.
По-скоро на това ли разчитат лидера на партията да излезе и да каже аз обещавам това и това, да. Обаче после как да проследим кое от това, което ни обещал, се е изпълнил или когато седна да преговарят за едно правителство, да кажем. Нали всички сега казват, ами ние трябва да се съберем по няколко приоритети. Как ще разберем кои са тези приоритети, когато не са разписани преди това? Тоест, дали това им дава повече маневри или пък... Естествено, колкото по-малко обещания и ясни тези даваш в началото при кандидатство, после... Имаш по-малко ангажименти. Можеш да лавираш както си искаш. Защото вероятно означава, че са готови да правят компромиси и да бъдат гъвкави, така че нека се надяваме, че това е знак, че действително ще бъдат по-отворени да преговарят. А ти от позитивна гледна точка да погледнеш. Тя винаги търси баланс на нещо, че е крайно време да има правителство. Да, да. Много хубаво да но ти води в преговорите, но ми се струва, че те, тъй като усещат, че губят, първо те не могат да привлекат по-широк кръг избиратели и периферни избиратели, и затова те се опитват поне да спасат тези, които са им така горе-долу в балона. И затова стават все по-крайни в изразните си средства към другите формации. А това не е политика, защото ти знаеш, че след това няма как да не седнеш. Ние вече сме във времена, в които забравете да се излучи лидер, вече няма царе, които да дойдат от някъде, няма от кой да ни спусне нов супер харизматичен и интересен атрактивен човек, който да ни запали всички, да кажем, като новото поредния нов спасител. И затова няма да има скоро време партия, която да има 51% в Народното събрание. Обаче вижте сега каква ситуация си очертаваме с вас. От една страна казвате партиите говорят анти една срещу друга и обществото от своя страна пък се държи в посока анти и контра, като не отива да гласува или много малко от тях отиват. И какво правим тогава? Какъв е изхода? Спомням си един от гостите, които дойде тук от кампанията, каза ми, трябва да се приготвим за много избори, поне 10 на брой и тогава ще се решат нещата. Това ли е решението? Според вас избори до дупка или... Решението е много сложно. То е спрямо какво ще произведе всеки следващ избори, каква ще стане ситуацията сега. Може нали, някой ден да станем... Президентска република, примерно, и да се приключи с това. Ето, това са моите големи опасения, защото всъщност може би част от тези хора, които се въртат в момента, имат такава цел да сменят разговора за устройство на страната, което е най-опасното. Ако бяхме една стабилна демокрация с опит и с поколения изградени навици в това отношение, нямаше да е проблем да въртим избори до дупка. Както ви споменах преди няколко дни, в Белгия имаше такъв казус, че 2 години нямаха постоянно правителство и държавата си вървеше добре. Е, накрая направиха някакво... Да, голямо широка коалиция. От всички партии, мисля, че да. Да, и да. Там, разбира се, има една формална фигура, която обединяваща краля. Но това не знам дали решение е тук. Само искам да спомена, че ето сега силно ще си говорим и за Близки изток и за държавите наоколо. Ние сме в момента в състояние, в което наистина ни трябва стабилност и наистина трябва да призовем хората, които живеят в балона си и си казват, аз независимо от държавата, аз си живея добре, работа, моята професия е такава, че държавата нищо не ми е дала. Само да им кажа, че с едно штракване, с един малък гаф, който и нашето пренебрежение към изборите, всичко може да се обърне. Защото тези неща, които се случват в тези държави, до голяма степен са, защото част от управлението е дадено в ръцете на едни крайни радикали, които единството, което ги вълнува, да са на власт и да предизвикват войни и конфликти. Да. Отчасти прехождаме, използвайки твоите думи към следващата ни тема. Една тема, която като че ли не е така силно застъпена в предизборната кампания, но пък вълнува континента и от гледна точка на сигурността, и от гледна точка на войните, които бушуват.
И така, задава ли се началото на края на войната в Близкия изток, по думите на премиера Бенямин Нетаняху, и ще сработи ли планът за победа на Владимир Зеленски? Европейския съюз сякаш не бърза да се радва на евентуални заявки за мир. Междувременно обаче се заеха със спешни мерки за мигрантите и заговориха за изнесени центрове в трети страни. По този повод Политико излезе с заглавие: ако смятате, че Тръмп си служи с крайни мерки, вижте европейските, но да чуем германската реакция. Ясно е, че незаконната миграция трябва да бъде намалена. В Германия предприехме мерки, като подобрихме и ускорихме собствените си процедури, въведохме граничен контрол, което доведе до значително намаляване на броя на хората, пристигащи в Германия по нерегламентиран начин. И ще продължим по този път. А Германия е един от последните и най-явни примери за това, че страните взимат нещата в свои ръце. Знаем, че върнаха частично проверките по границите, да, което на практика се говори доколко обезсмисля и самия Шенген. Но доколко смятате, че този е работещия вариант или наистина трябва да се вземе някакво общо решение на Европейския съюз, каквото сега обсъждат изнесени центрове в трети страни? Точно това ще да кажа, че според мен това не е работещия вариант, защото като сме Европейски съюз би трябвало да има много стройна единна система за реагиране на тези неща. Явно, нали, някакви различия вътре в големите държави в Европейския съюз води до това, че Германия решава сама да промени някакви мерки. Но по принцип, особено ние, нали, като малка държава и то на границата на Европейския съюз, мисля, че съвсем сами не можем да решим. Можем организационно да подобрим нещата. Тук, нали, лагери с тях, процедура цяла и така нататък. Но би трябвало да се отчита мястото на всяка държава в Европейския съюз и нейните възможности и да има много ясна, стройна процедура, проверка на тези хора, места, където да живеят, неприети още в държавата, в която са. И, нали, както едно време беше така с лагерите за бежанци, за хора от социалистическите държави, които искат да избягат в западния свят. Отиват до Виена или, знам, в Швеция, имало и в други държави, живеят по 6 месеца там при едни прилични битови условия, докато ги проверят какви са, докато всеки заяви в коя държава иска да емигрира, докато им създадат временна документация, учат ги на език и някакви такива неща и тогава ги пускат. Или ги завеждат, ако искат, до Штатите, до Канада и където ще да е. Някаква организация. А пък тук сега всяка държава сама да решава въпроса, това не е решение, защото, нали, Германия като затвори, те ще, да кажем, ще тръгнат повече да ходят към другите държави, ще трябва всички да почнат да се затварят границите един по един. Не, и затова, аз далеч не мисля, че идва края на войната. Да, аз да. Следя събитията в Израел, имам доста приятели там. За тях изобщо това не е края, докато не си решат проблема с заложниците, който изобщо не се вижда като решение кога ще дойде, няма да спрат. Тоест тази вълна мигранти, която е продиктувана от нестабилността в Близкия изток, ще продължи. Ние като малка държава едва ли имаме много възможности за реакция, както спомена Емил, освен да си пазим добре границите. Добре е, че това са основно икономически мигранти. Тоест, те едва ли много искат да оставят тук в България, по-скоро минават, отивайки към по-добрите централно- и западноевропейски държави. Да, но това не трябва да ни успокоява. Да. И не трябва да си казваме, бе, да не се развиваме икономически, за да не почнат да ни харесват повече, така да остават. Аз погледнах горе-долу какъв процент от нелегалните мигранти, защото те са големи проблем. Те са тежестта, с която Европа иска да се справи. Разбира се, легалните минават през процедури, има по-лес, имат документи, могат да бъдат проверени, какви са им способностите, в каква област, както и му каза на времето в тези лагери, е имало и обяви за работа, за да може да се ориентират. Обаче нелегалните мигранти, около 20%, доколкото прочетох, Германия успява да върне обратно в държавите, от които са като произход. Тоест този огромен разминаването, този огромен процент, който те не успяват да върнат, е големия проблем. И най-големия проблем е, че
Европа наистина единно трябва да се справи с този въпрос, защото масово се използва политически не само в самите държави, а и в геополитически. Например, Беларус, през Беларус и Русия, знаете, минават едни потоци, които отказват натиск в Полша, където Полша, пък казаха, че ще спрат да издават документи за убежище. Известно време Турция пък по време на войната в Сирия също така спекулираше и използваше за натиски за определени, поставени определени условия. Тоест това е изключително международен въпрос и се надявам да бъде решен. Смятате ли обаче, че срещата вчера между евролидерите беше един вид признание на Европа, че до сега не се справи с мигрантите, защото от годините, когато Меркел управляваше и когато каза Европа може да се справи, можем да приемем всички тези хора и да се погрижим за тях, днес в Европейската комисия се говори за недепортиране, не използват езика точно на Тръмп, но говорят за връщане на тези хора, нелегалните мигранти по страните по происход и дори предлага да се изградят центрове в други държави. Всъщност това ли ни казват европейските лидери и не им ли отне малко повече време, отколкото трябваше? Ами те ни казват, че имат проблем, че имат голям проблем, който беше пренебрегван дълго време и когато пренебрегваш един проблем, то обикновено се увеличава. Не знаят как да го решат, защото до сега не им се е случвало. И предлагат мерки, които са нестандартни, алтернативни, но дали някой ще проработи, никой не знае. Затова част от държавите сами решиха на единен принцип да си търсят решения. Много е сложно. Докато не видим нещо реално работещо, трудно ще ни бъде. Ние малко говорим като политици вече, искаме решения, ама нали, какви са те? Не е лесно, защото не се е случвало. То по-голямата дилема е, че от една страна, спазвайки собствените принципи Европа, нали, и принципа за свободата на личността, правото на и така нататък. От друга страна са крайните мерки, които може да се наложат в един момент, просто да се затворят границите, примерно, освен депортирането, и да знаят целия свят, да знаят, че Европа не приема бежанци. Само, че това се бие с принципите, на които нали, са основаните държави, особено нали, развитите демокрации и либерални общества. И все пак, ако има много ясна регламентация, как могат да емигрират, как да влязат, при какви условия, как ще е после цялата процедура. Нали, пак същото, за което говоря. Къде ще живеят. Примерно тук аз ги разбирам хората до голяма степен в нашите селища, където се бунтуват срещу правенето на някакви лагери и така нататък, защото те не са добре направени. И тези хора могат да свободно да правят някакви неща, които на местните хора не им харесва. Но ако е по друг начин поставено изобщо обгрижването на тези емигранти и цялата процедура около тях, вероятно няма да има такава чак крайна реакция, нали? Георги? Да, то е същото. Всички сме така, разбираме ситуацията, толерантни сме, плачем на картинки, които макар и дистанционно ни предизвикват емоционално. Обаче, когато опре до нас самите, също е като с, например, централа Белене, АЕЦ Белене, къде хубаво е да мисълта да имаме някаква независимост от гледна точка на това, но къде ще складираме ядрените отпадъци? Кое ще бъде селото, в кое, до което ще сложим ядрени отпадък? Тоест, в случая с центровете, които Европа предлага, се чуда това решение за Европа ли е или решение с емигрантския поток? Защото повече ми звучи, макар че признавам, не съм много наясно с детайлите, но ако идеята е просто да платим на трети страни да ги държат далече, това не е решение на емигрантската криза. Това е както Турция държеше, плащахме на Турция да държи да в лагери сирийските бежанци. Тоест това е просто или отлагане, или с години, как да кажа, изнудване и харчене на едни средства. Да, средства, които все пак са от общия бюджет. Ще видим, тази тема ще бъде гореща в следващите месеци в Европейската комисия между всички държави. Разбрахме, че ние още нямаме планове какво точно ще правим, но пък ще подкрепим тази идея. В последните минутки, които ни остават, първо искам да ви кажа, че беше страхотна седмица в вашата компания, но знам, че всеки от вас има по нещо хубаво и позитивно в края на седмицата да сподели с нас. Емил, да започнем с теб. Аз искам да споделя за това, което правя, в смисъл свързано с театъра. Напоследък основно играя в две представления, на които съм режисьор и играя в тях. И те са в новия театър Артвент, който се намира в сградата на Университета по архитектура и строителство на улица Христо Смирненски номер 1.
И представлението, едното е с Киарана, вие го анонсирахте първия ден. Да. Казва се всяка първа сряда. Доста забавен сблъсък между поколенията е това нещо и мисля, че на хората ще им хареса. Него го играем на 6 ноември в театър Артвент и на 18 ноември в град Левски. А другото представление вече от две години се приема супер от публиката. Една испанска комедия със серите отгоре. Там играем аз, Иван Бърнев, Лилия Маравиля и Силвия Петкова. И сега на 22 октомври го играем пак в театър Артвент. Останали са наистина малко билети. Следващата дата е на 10 ноември. И след това на 14 ноември играем във Варна в фестивалния комплекс. Чудесна каня хората. Програма, да. Убеден съм, че и на двете представления няма да съжаляват. Ами аз искам да презентирам моята книжка, първата ми детска книга «Буйфо и странното нещо на дървото». Говорим се за общуване през цялото време. Най-силното и всичко започва от общуването между родител и дете. Тези герои, тази история много помага и така приветства комуникацията между родители и деца. Това е издателство «Каничка» с илюстратор Боб Клисурски. Между другото, призив, помагайте и купувайте книги от независими и малки издателства. Четете българска литература и гледайте българско кино, като сценарист на български филми го казвам, заслужава си. И български театър. Разбира се. Без да влизам в конкретика, аз апелирам към хората да се грижат за себе си, да се грижат за здравето си, независимо дали е чрез йога, медитация или друга активност, която ви носи радост. Намерете начин да се чувствате добре. Това е най-големият подарък за близките ви. Много ви благодаря за хубавите думи и за прекрасната седмица в вашата компания и се надявам скоро пътищата ни отново да се пресекат. Сега е време за кратка пауза, след това пък ще си говорим какво се случва на пазара на труда. Обяви за работа валят в търговските вериги. Причината е сериозен недостиг на кадри в обектите, а докато някои сектори са притиснати до стената в търсене на работна ръка, в други започва масово съкръщаване и затваряне на производства. На какво се дължат тези процеси и какъв сигнал е това за икономиката и за пазара на труда? Сега ще разговаряме по темата с Тодор Капитанов, вице-президент на КНСБ. Здравейте и добре дошли. Здравейте. И двете новини са притеснителни, но коя е по-лошата според вас? Това, че се търсят много кадри или че се затварят производства? Разбира се, че по-лошата е, че се затварят производства, но всъщност пазар на труда винаги е бил по такъв начин. Някъде се съкръщавали работници и служители, на друго място са се търсили. Но е време да спреме с спекулациите, които в последно време се казват, че причина за съкръщаване на работници и служителите е това, че заплатите трябва да растат. Не е ли това фактор обаче? Не е това фактор. Ако това беше вярно, нямаше да има производство в България в момента, в което да работи. Има си съвсем икономически обяснения за тези процеси, специално за веригите, ако разговаряме за тях. Нека да кажем, че в веригите и не само в тях, последно време то необходимостта на пазара го налага да се инвестира в технологии, в софтуер, които много често заместват човешкият фактор. Простичко казано, пазарувате, предполагам вие, в търговски, големи търговски вериги и виждате, че последно време касите за самообслужване са много повече от колкото касите, където любезните работници там ни обслужват. Значи това какво означава? Че всъщност технологията замества човешкият фактор. Също така в инвестициите в софтуер до голяма степен водят до оптимизация на логистиката, където също по никакъв начин понякога не са необходими хора, които да обслужат процеси, които могат автоматизирано да бъдат обслужвани. И това няма нищо общо с работните заплати или ръста на работни заплати. Ако тръгнем в страната в момента, в което и да е предприятие, в който и да е град, ако искате, ще си направим експеримент заедно, ще отидем, ще видите, че работодателите абсолютно казват, че основен пръв проблем е липсата на кадри. И те много ясно осъзнават необходимостта от увеличаване на работната заплата и не знам кой си позволява от тяхно име да прави анализи, че високите работни заплати водят съответно до липса на
до нужда от съкрещение. Въпросът е до къде могат да си го позволят, защото пък излизат и такива проучвания. Има служители, които се явяват на обяви за работа и казват, аз под еди каква си сума няма да работя. Ако не може да си намери такава работа, какво правим? Къде е вината? В този, който не може да даде ли в прекалено високите очаквания? Не знам. Може би първо нека да кажем, че цените постоянно растат. Те не са спряли да растат, въпреки че има по-ниска инфлация. А от друга страна, всеки работодател опитва да оптимизира процесите и да спести от всякаква възможна понякога инвестиция. И най-лесно винаги е да се намали работната заплата, защото това е едно голямо перо в разходите на една фирма. И се опитват, всичко е въпрос на преговори между едната и другата страна. Да, наистина, всеки иска повече, а пък от друга страна капитала иска да даде по-малко. Това е съвсем разбираемо, но вече трябва да се свикне, че България не е ниша за нискоквалифициран труд и хората очакват адекватно заплащане, за да могат да посрещат битовите си нужди и не само. Това ли отчасти според вас проблема на веригите, търговските вериги, защото казват, че в София изпълнителният директор на една от големите вериги, че 200 души персонал не им достигат, но става дума все пак и за по-ниско квалифициран труд. Какво е решението? Да се внасят работници или... Нека да засегнем и една друга тема. Разбира се, ще отговори на въпроса. Да не пропускаме, че клиентите вече на тези търговски вериги много често започнаха да предпочитат онлайн търговията. Това предполага някои търговски вериги да затворят свои обекти. Даже са изградени вече на вендинг апарати изцяло, които обслужват търговците, съответно клиентите. Така че факторите за нуждата от съкращение там, където трябва, по никакъв начин не може да се счита, че е работна заплата. 200 човека, дори са малко за една търговска верига, която се търси във всеки един град. Наистина няма хора на пазара на труда. Съответно, ако някой си мисли, че вноса на чужденци е лесен и дългосрочно решение, той много ясно да каже, че греши. Внасянето на работна ръка от трети страни въобще не е евтино. Дори трябва да ви кажа, че издръжката на един чужденец в много от случаите излиза доста по-скъпо, отколкото за работещ българин. Може той да се съгласи на по-ниска заплата, но имайте предвид, че работодателят той поема квартири или хотели, настанявания. Много фирми дори строят общежития, където да настаняват тези работници служители. Така че разходът за единица работна сила не е по-ефтин, отколкото е представен в момента. Така че още едно доказателство, че всъщност не е парите, т.е. увеличението на работна заплата не е причина за липса на работна ръка, а просто хората ги няма. Хората ги няма, в малките градове особено, наистина е изключително предизвикателно бизнесите да развиват своята дейност там. И все по-трудно ще става. А ако се съкращават, виждаме процеси в някои сектори, не могат ли да се влеят в другата ниша? Какво правят хората, където в момента се съкращават работници? В момента по думите на бизнеса в България се търсят около 200 000 работни места. Така че те осигуряват, работодателите осигуряват всякакви възможности на работещите да се придвижат от едно населено място до друго с осигурен транспорт. Така че в момента те фирмите си крадат кадри една на друга, без значение. Някои пътуват дори на 50 км, на 80 км, което осигуряват транспорт. Така че пазара на труда няма да остави тези хора без работа. По естествен начин тези хора ще започнат работа в предприятията, които инвестират в машини, в условия на труд и в работни заплати, защото само те могат да оцелеят. Къде обаче според вас е дългосрочното, но и устойчиво решение тогава да се реши този проблем с дефицита на кадри? Защото казвате ми то и чужди работници да наемат за бизнеса е скъпо, да не говорим и с условията, които са по няколко месеца, въобще се чака, нали, да се даде разрешение на тези хора да могат да живеят и да работят в България. Да. За съжаление няма краткосрочно
решение. Тук трябва да се намесят както държавата, така и бизнеса, така и синдикатите да влезат в един по-задълбочен разговор въобще какво се случва на пазара на труда и липсата на кадри и по какъв начин да се така възроди българската икономика и да се върнат работещите българи, които са напуснали държавата по икономически причини. Това е една от целите, но тя предполага много-много сериозни както законови, така и икономически мерки, които да се предприемат в нашата държава. Да. Ами дано да успеете да намерите пресечна точка, защото знам, че за минималната работна заплата трудно ви се получава. Напротив, няма друг шанс, отколкото от това минималната работна заплата да расте. Просто пазара го предполага. Пазара го предполага, казвате. А на какво обаче се дължи наистина съкращаването и затварянето на производства, такива каквито обявихме и кои сектори най-вече са засегнати? Виждате в последните месеци няколко така завода в различни градове в страната обявиха, че спират производство, като обявиха за мен спекулативната причина заради високите разходи за труд. Всъщност, говоря за заводи за производство на кабели за автомобили в този бранш. Всъщност, нека не забравяме, че тези бизнеси са свързани с глобалните пазари. И когато един бизнес загуби свой договор или свой клиент, разбира се, че това се отразява на неговата работа. Т.е. в момента няма работа и не може да бъде конкурентоспособен. Така че отново не е свързано с необходимостта от увеличение на заплатите да бъде причина за фалиране на бизнеса. Просто той изгубил свои договори търговски, които са в глобален формат. Тоест изключвате всяка възможност Те просто нямат работа поради други причини, не поради... Както преди два месеца могаха, пък сега изведнъж казват, че не могат. При положение, че не се увеличила още минималната работна заплата, те казват, не, увеличава се, прекратяваме. Сега някой от работодателите ще чуе, ще каже вие, защото сте от все пак от синдикално сдружение, не от най-големите в България. Логично да защитавате, да защитавате тази теза. Но в крайна сметка знаем, че хората са потърпевши от всичко, което се случва, въпреки че казвате, че лесно могат да си намерят работа, но къде най-много се търсят в момента работници и служители? В кои сфери? Няма сфера, в която да не се търсят работници и служители. Както в производството, така и в услугите, в бюджетната сфера, в това число. И решението е да се осигуряват наистина достойни възнаграждения и достойни условия за труд. Прощавайте за секунда. Много важен въпрос е обаче какво се случва с тези българи, които не искат да работят. Знаем, имаме около 150 000 млади българи, които нито учат, нито не работят. Те как могат да се влеят в пазара на труда, когато не искат? Това... Какво може да ги принуди и как се издържат тези хора? Не, никой не може да ги принуди, въпреки че се правят какви ли не стимулиращи мерки. Те могат да бъдат стимулирани допълнително да влезнат в пазара на труда. Голям проблем е наистина този, който поставяте. Програми за квалификация, преквалификация, това е единственото дългосрочно решение, в което хората могат да бъдат въвлечени. И разбира се, когато започнат да полагат някакви усилия, те трябва да имат ясната представа, тези усилия до какво възнаграждение ще доведат в краткосрочен и в дългосрочен план. А понеже едно от предложенията на веригите е да се наемат ученици или младежи на почасова работа или пенсионери, доколко според вас това е добро решение и какво трябва да се взема предвид условията за труд, понеже сте и експерт в тази област? Да, това няма лошо решение, стига да се спазват изискванията на Кодекса на труда, който казва, че до 16 години трудът е забранен, освен в театъра, цирка и подобни неща в тази индустрия. Така че ако е спазен закон, няма никакви проблеми, има желание от двете страни. Чудесно, пенсионерите, разбира се, нямат да си представя всъщност колко много хора, които са упражнили правото си на пенсия, работят в всякакви места, защото наистина няма кой да ги замести. Много ви благодаря за този разговор. Аз благодаря. Да? Само на финал, извинявайте, искам да кажа, че надявам се разговорите от тук нататък с пресечна точка, да сложим точка на тази спекулация, че съкращенията са заради увеличението, нуждата от увеличение на доходите и да говорим за
истинските проблеми на хората. Те са спазването на техните права, трудови права, условията на труд, в които работят, спазването на работното време, почивките, натоварването, бърнаута и въобще всякакви неща, които наистина са в ежедневието на работещия българин, теми, които обсъждаме ежедневно в подкаста на КНСБ. Благодаря ви много. Важни са нещата, които казвате. Надяваме се и от двете страни да се спазват. Така се разделяме за днес. Пожелаваме ви хубави и спокойни почивни дни и до понеделник.